И получаваш дъвка с косъм, дъвка с косъм, дъвка с косъм, дъвка с косъм, дъвка с косъм. И получаваш слънчев удар, слънчев удар, слънчев удар. Здравейте на всички и добре дошли в предаването Научи, отговори и спечели с мен, вашият водещ Пълн Запрянов. В днешният епизод ще имате възможността да научите нещо ново, да отговорите на въпросът ми и да участвате в спечелването на награда от Yettel. Темата на днешното предаване е дигитален образ и дигитален отпечатък. За нея ще ви разкаже моята асистентка Мими. Мими, ти си. Благодаря ти, Пълнчо. Дигиталният образ е съвкупност от всичко, което споделяме в интернет. Всеки пост, снимка, коментар или видео, които качваме, оставят някакъв дигитален отпечатък в онлайн пространството, което е завинаги. Например, пращам съобщение на Пълнчо, че не харесвам втората асистентка, а той прави скриншот. И край. Дори да изтрия написаното, то пак си съществува. Благодарим ти, Мими. А сега е време за въпросът ми. Каква информация може да бъде следена чрез дигиталният ви отпечатък в интернет? Отговор А. История на търсенията в търсачките. Б. Броят на котките във вашата домашна колекция на GIF файлове. Или В. Вашият любим цвят на обувки, който сте избрали през последните 5 години. Отговорете правилно на въпросът в коментар, за да имате възможността да спечелите награда. Здравейте отново, ученици, в част по дигитални скаути и опасностите в интернет. Пак съм аз, Кичка Иванова. Днес ще вземем урок номер 2. Онлайн тормоз и как да се справим с него. Така, вдигам един от вас да разкаже какво знае. Георги, на дъската. Аз ли? Да, хайде. Ами онлайн тормозът може да се извършва от всяко устройство, свързано към интернет и по всяко време. Често е насочен към по-уязвими деца. Браво бе, Георги, много добре. Хайде сега ново домашно игра. Давате верен отговор на въпроса ми в коментарите, но този път участвате в giveaway на Yettel и SafeNet за мистериозна кутия с смарт часовник и други награди. И последване от мен. Въпросът ми е, какво правим в случай на онлайн тормоз? Отговор А. Изпращам му подигравателни мемета като отговор. Отговор Б. Блокирате го и казвате на ваш приятел да го заплаши през своя профил. И отговор С. Говорите с човека да промени поведението си. Ако не сработи, го блокирате. А ако продължава, се свързвате с специалист. Напишете отговора на домашното в коментарите. Казах не с тебе никога. Казах не. Мамо, може ли песничка за лека нощ? Разбира се, миличък. Ме намерили по-добър от мен, дали щастливи сте, защо мълчиш, кажи защо? Мамо, може ли да ми изпееш любимата песничка за лека нощ? Георги, не ти ли умръзна всеки път една и съща песен? Айде да, мамо, само малко. Добре, какво те правя? Това е Лола, крава еспаньола, маха с опашка като кажеш Оля. Това е Лола, крава еспаньола, клати му цуна като каже му. Това е Лола, лека ти нощ, еспаньола, клати с опашка като каже му. Мамо, може ли песничка за лека нощ? Разбира се, миличък. Зайченцето бяло цял ден си играло в близката горичка с една сърничка. Мамо, може да ми изпееш една песничка за лека нощ? Бе, Георги, какво ме занимаваш сега да ти пея тука, па? Не си ли достатъчно голям? Айде. Добре. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. Прополис, бял ружей с мед, избирам теб, Мария Мед. Айде, достатъчно ти е. Кажи нещо. Какво те вълнува? Кажи нещо. За какви теми обичаш да говориш? Нещо конкретно? Айде! Любим цвят? Кажи нещо.
Да се целувам, искаш ли? Да. Айде. Оле! Успах се задаскал! Край! Майка ми ще ме убие! Стоянче, обаче се някой път да хам да пим кафе, ма... О, оле, чакай, че ми звъни телефона, ма. Че, Георги, какво иска от мен по никой време? Ало, кажи бе, сине майчин. Ало? Мамо? Обещаваш ли да не ме се караш, ако ти кажа нещо? О, Георги, какво пак си направил, бе, момченце? Двойка ли имаш пак по нещо? Не, този път нямам двойка. Ми тогава няма да е нещо пак чак толкова лошо. Успах се за училище. Моля! Ей, сега се прибирам и ти разкатавам фамилията. Аха. Хайде, пак сгазих лука. Да, Снежа, да, а ще правя Боби яхния. Ти какво ще правиш? Мамо! Чакай, че Георги нещо пак се е развикал. Кажи, Георги! Какво прави? Ами говори по телефона с Лелет и Снежа сега. Да ти покажа костюма ми за Хелоуин. Какво ще ми показваш, бе? Какъв костюм, бе, момченце? Ей! Снежа, чакай, че Георги ще ми показва някакъв Хелоуин-мелоуин костюм, бе. Айди, после ще се обадя. Айди. Айди, идвай да те видя. Окей, мамо, какво мислиш? Георги! Като какво си се маскирал, бе? Като какво бе, мамо? Като най-голямото чудовище. Като тебе. Моля! Като най-голямото чудовище ли? Сега ще видиш ти комбопяде. Сега! Ила ми тук, момченце! Георги, я ела тук, бе, момченце. Да, мамо. Видях във Фейсбука, че са излезли резултатите от матурата. Колко имаш? Мамо, Абе, какво? Бе, казвай колко имаш. Двойка имам. Моля! Ама, мамо! Аз ти казах да не ми се връщаш в къщата, ако не си вземеш матурата. Казах ти. Мамо, виж какво имам. Олеле, Георги, какво е това, бе? Прилича на плъх? Не, мамо, това е новото ни куче. Моля, откъде па го намери, бе? Казах ти да спреш да ми мъкнеш улични животни къщи. Не, мамо, татко ми го купи. Баща ти го купил? Аз ще го оправя него, сам да се прибере. Кучето да се върне оттам, откъдето е взето. Аз в къщи кучета не искам. Няма. Кучета ще ми мъкни. На мама сладурчето, фъстъче малко. Абе, най-сладкото си ти, бе, най-сладкото. Какво, бе, Георги? Добре, че съм аз. Кучето ти цял ден умря гладно. Няма кой да го нахрани. Взема си куче да си го гледаш. Уважаеми пътници, кацнахме. Абе, не се бутай, бе! Някой ще ми помогне ли? Оле, Георги, я гледай тук един дядо какво качил. Днес празнувам своя 107-ми рожден ден, но няма кой да ми го честити. Сам направих тортата си. Напиши ми пожелание. Чакай да напиша пожелание. Да си жив и здрав. Хубава торта. Амин. Абе, мамо, я дай да видя. Оле, това е снимка направена с AI. Бе, какво е той пък сега AI? Глупости. Истински човек е. Виж, на 107 години торта си опекал човека. Не, това е направено с изкуствен интелект за харесвания. Изкуствен интелект ли? Не е вярно. Вчера Лелет и Снежи ми прати една снимка на едно момиченце на 1 година само си построило къща. Ти кога? Ти и обувки ти още не можеш да си вържиш сам. Оле, гледай, жена на 104 години и тя си изпекла сама торта. Хей, амин. Ей, Снеже, този Георги пак не си вдига телефона. Пак ли не го вдига, бе? Еми не го вдига, за какво съм му го купила този телефон? Сега звъни. Ама след дъжка чулка. Що го направи той, бе, Ванче? За какво го направих? Да се научи урока. Следващия път да ми вдига, когато трябва. Искаш ли водичка? Добро утро, ученици, и добре дошли на външно оценяване 2024 по български език и литература. Аз съм госпожа Петя Иванова и ще бъда вашият
квестор на това външно оценяване. Да се разберем, че аз не толерирам никакви подсказванки, обръщанки, говоренки и те подобни. Види ли някой, че шава, обръща се и си говори с някой, неговата матура ще бъде анулирана автоматично. Разбрахме ли се? Чета ви инструктажа и започваме с външното оценяване. Всички мобилни устройства да бъдат изключени и поставени до квестора на бюрото. Минавам да проверявам за мобилни устройства. Така, мобилно устройство имаш ли? Нямаш, добре. Остави ли го там? Ще видим. Така. Ето, започна се. Какво е това? Това е цял телевизор. Не можа ли да намериш нещо друго? Какво е това, бе? Маблет, таблет ли? Какво е? Така, името, подписваш се и си тръгваш. Да анулирам ти външното оценяване. Да, айде!